Често обичам да казвам, че като се обърне каруцата, пътища много. Обаче истината е, че по някой път се получава, че не намираме път. И тук говоря за здравето си. Изключително сме отдадени да си купуваме коли, да мислим за имоти, да мислим какво ще оставиме след нас като имоти и всякакви такива материални неща на децата си. А забравяме всъщност, че на първо място децата ни имат нужда от нашата любов и да сме до тях, нали, и нашата подкрепа. Но за това ние трябва да се грижим за здравето си. Много често ни търсят хора, които вече са достигнали до такова положение, че мога да кажа, че направо ми е мъчно за самите тях, че са го допуснали. Защото е могло доброволно и предварително да направят алкална среда в своя организъм. Да се погрижат за изчистване на черния си дроб, да се погрижат за балансиране на чревната си флора, защото това са нещата, които всъщност ни разболяват. Защото една киселина среда е абсолютна предпоставка за рак в твоето тяло. А един нарушен чревен баланс е абсолютна предпоставка отново за рак в твоето тяло, но и не само. Автоимунни заболявания, сърдечно-съдови заболявания. Всички заболявания всъщност тръгват през нарушен стомашно-чревен баланс на полезните и вредните бактерии. В нашето тяло съществуват както полезни, така и вредни. И когато вредните вземат превес, хоп, се чудиме как така пък се случи. Бе, до вчера нищо ми нямаше. Изведнъж започнаха да ми се вие свят, да вдигам кръвно, да имам панически атаки, да съм нервен, да имам главоболие и почваме да го отдаваме на магнитните бури, слънчево изригване и така нататък. Повярвайте ми, така съм правила и аз, но всъщност как така пък вече 6-та година не усещам нито магнитни бури, нито слънчеви изригвания. Защо? Защото съм се погрижила за здравето на своето тяло. Така че грижете се доброволно и предварително. Значи, независимо какъв казус имате, аз и Илия Борисов сме на ваше разположение. Можете да ни пишете в коментар, можете да ни пишете на лично съобщение в страницата ни Гергана и Илия Борисов и на кирилица. В описанието горе сме оставили телефон за връзка с нас. Грижете се за себе си и бъдете здрави. Само да кажа, здравето си има цена. Точно така. И тя е профилактика, започната на време. Приятен ден!